Денят е същият Рождество, името е същото Христо, подвигът е същият саможертвата, пътят е същият през смъртта към безсмъртието, средството е друго – борбата. За Христо Ботев обикновено търсим силни думи и те винаги ни се струват недостатъчно силни. Това е така, защото те никога не могат да достигнат изключителната сила на неговата личност. Защото на 25 години той вече беше гениален, а на 28 стана безсмъртен и безсмъртен ще се остане през вековете. По повод 168 години от рождението на Христо Ботев, поздравителни адреси са получени от президента на Република България, господин Росен Плевнелиев, министърът на образованието, професор Тодор Танев, Никола Билишки, кмет на община Панагюрище, бригаден генерал Груди Ангелов, командир на 61-та Стрямска механизирана бригада. До господин Емил Кабайванов, кмет на община Карлово. До господин Румен Стоянов, кмет на град Калофер. Уважаеми господин Кабайванов, уважаеми господин Стоянов, деня на рождението на Христо Ботев, признателни българи от четирите краища на света ще сведат глава пред неговия подвиг и саможертва. Тук, в родния му Калофер, тези мигове на преклонение са още по-силни и вълнуват по неповторим начин сърцето на всеки истински родолюбец. Именно в бащиния дом на даскал Ботьо Петков пламва онази искра на свободата, която след това ще възпламени и неговите синове и цяло поколение български възрожденци. Само високият калоферски балкан може да даде онзи размах, който има и революционерът, и публицистът, и поетът Христо Ботев. Отгледан и закърмен в любов към отечеството и знанието, младия хъш претворява пламенното си слово своя кауза, а стиховете своя съдба. Нека, когато днес гордост повтаряме завета, то с който падне в бой за свобода, той не умира, се обърнем към себе си и се запитаме, достойни ли са делата ни, защото единственото мерило, с което можем да ги се измерваме, е подвигът на загиналите за България. Поклон пред саможертвата на Христо Ботев. 6 януари 2016 година, Росен Плевнелиев, президент на Република България.
Наши гости са кметът на община Карлово, доктор Емил Кабайванов. Народният представител от 43-то народно събрание Никола Хаджийски и господата Георги Търновлийски, Манол Генов. Заместник областен управител на област Пловдив Георги Пилев. Председател на Общински съвет на община Карлово, господин Теодор Шойликов. Командир на 61-ва Стрямска механизирана бригада, бригаден генерал Груди Ангелов. Общински съветници от Общински съвет Карлово, кметове на населени места от община Карлово. Почетен консул на Русия, град Пловдив, Георги Гергов. След нас са и фенове на футболен клуб Ботев, град Пловдив. А сега, уважаеми дами и господа, позволете ми да дадем думата на господин Румен Стоянов, кмет на град Калофер. Уважаеми гости, уважаеми калоферци, днес 6 януари е рожденият ден на един от най-великите българи. Нашия Христо Ботев, защото преди 168 години, точно тук, в нашия град, Калофер се е родил първородния син на Иванка и на Ботю Петкови. Христо Ботев, той е идеолог, революционер и поет. Хората казват, че е нужен един дълъг живот, много жизнен опит и мудростта на десетилетията, за да запомня с достоинство. С живота, подвига и творчество си Христо Ботев доказва, че не е така. Още на 15 годишна възраст той показва, че е непокорен и няма да търпи турчина как да бислее по бащино му огнище. На 20 бе вече зрял и стиховите му разполагаха сърцата на младите, а той беше сърцата в центъра на борбата. На 25 години беше гениален, в творчество и безсмъртен на 27 години. Днес, 168 години след рождението му, всеки българин знае и помни този ден. Но за нас, калоферци, е специален. Този ден е наш празник. На този ден всички ние живеем, работим, отглеждаме децата си. Радваме се и тъжим тук, в нашия град Калофер. Гордеем се, че сме негови потомци и празнуваме рождението му. Ще се върнем по домовете си, по улиците, които помнят стъпките му, и ще можем да видим и чуем Балкана, който още пее хайдушки песни. И какво по-голямо доказателство за силата на Ботев от това, че едно почти дете с душа на поет Петя Добарева преди смъртта си написва: Ботева майка, не мога да съм, късно съм си родила. Майка, него да бъде в Балкана, ти си остана един от нас, веки една. Тази калуевска майка светица, тази България с древна снага. Давам думата на командира на 61-ва Стрямска бригада, господин Груди Ангелов. Уважаеми доктор Кабайванов, господин Стоянов, скъпи гости, уважаеми граждани на град Калофер, преди 168 години България роди един непокорен дух, който вече повече от век и половина вълнува сърцата и умовете ни със своята вълшебна, възвишена любов и изгаряща омраза, сила и дързост. Христо Ботев, гениалният поет и мислител, блестящият публицист и просветител, един от най-ярките лидери на българската национална революция. Един от нестожимите български родолюбци. Както всяка година, на този ден Ботев отново ни събира и обединява, като един от символите на българската непримиримост към робството, към всяка несправедливост, като един от върховете на български национален дух, роден от родолюбивен стремеж към свобода и независимост, Ботев ни събира и обединява като един от символите на България и на всичко българско. Събрали сме се тук, в Алтън Калофер,
както е казал самият Христо Ботев, този калофер, който формира у него страстната любов и дълбоката омраза. Защото именно тук, във вашия град, може най-добре да разберем дълбокия смисъл на неговата поезия, на неговата литература, на неговото революционно-политическо наследство. Струваме се, че трябва да дадем дължимото на Ботев, не само като олицетворение на неговата възрожденска епоха. Няма да бъде пресилено да кажем, че Ботев е едно блестящо въплъщение на българския национален гений. Няма да бъде пресилено да кажем и да помним опити на мнозина български творци и да споменем това, което те са опитали да посъздат като негов образ. Както те казват, ръст, висок, едър, истински изполин, очи черни, пламени, чело широко, благородно, римски нос, характер открит, приветлив. А ние бихме могли да добавим характер твърд, непоколебим, последователен, отхвърлящ всякакви повенчатости, всякаква компромисност с тогаваща деспотична действителност. Може би имаме основание да кажем днес от дистанция на времето, че без Ботев понятията саможертва, национално достоинство и самочестие биха имали друго съдържание. Без Ботев биха били други параметрите на нашата поезия и литература. Български език и българската култура биха имали други измерения. Закърнени сме с стиховете, сред които са и Ботевите, на прощаване, Хаджи Димитър, борба, механата. Именно Ботевата непримиримост към лъжата и робството, непримиримостта, съчетана, блестящо с прозорливостта на неговото веро, му отреди достойно място в пантеона на българската история и го откори сред всички негови съвременици. Сигурно няма да бъде точно, ако кажем, че Ботев се беше посветил на борбата. По-точното е, че той беше роден за борба. Той беше роден, за да даде своята мощ, за да извиси нейния смисъл и в крайна сметка да намери гроба си в тази борба. С други думи, благодарение на Ботевия подвиг, на подвига на неговите съратници, разгрома на Прилското въстание се превърна в голяма стратегическа и политическа победа на българската нация. Затова в този ден свеждаме глава в знак на признателност към Ботев, към неговите четници и съвременици, които дадоха всичко от себе си, дори и най-милото живота си, за да има и да пребъде през вековете България. Затова в този ден най-силно звучи и онзи знамен стих на Ботев. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Защото вече 168 години след рождението си Ботев е жив. Той е сред нас с неговия велик подвиг. Поклон през светлата памет на Христо Ботев и на героите, дали живота си за свободата на България. Поклон! Thank you.